Честита победа, как се чувстваш след срещата? И естествено, доволен съм от победата, но аз, независимо дали побеждавам или губя, знам, че трябва да гледам запис от среща, знам, че съм допуснал грешки и трябва да ги анализирам след това, да си взема полуките, не че този матч е така минал. В противен случай матч ще бъде безмислен, ако не взема някакви корекции не днес след него. Противникът изненада ли ти с нещо? Изненадата е до там, че не го познах. В смисъл, нямах наблюдение и не знаех какво прави. И изненадата дойде от там, че пуска по-дълго крушето, отколкото трябва и малко ти е в тила. И там идваха проблемите. Трябваше да внеса корекция на моите тактики за противодействие, т.е. нещо нямаше промени нещата. Натиснах повече и така се получиха нещата. В началото исках малко разнователно да играя, за да разбера какво прави. И това му позволи на него да се развие играта. Това беше цялата работа. В моменти бях на коса, но мисля, че успях да го правя нещата. Имаше една позиция, в която той беше върху те, в позиция Маунт. Беше ли, чувстваше ли се застрашен, чувстваше ли, че изпускаш уздите на срещата? Какво си мислиш в този момент? Имаше един силен удар и в друг път съм бил в такава ситуация. Това също не ме притесни особено, колкото когато беше зад гърба ми, тогава получих някакво силни удара и направо не знаех къде ми идват. След това общо взето успях да защитя нещата. Когато аз бях върху него, много хора питаха защо не си измъкнах ръцете, не успях. Аз изпуснах си гумата тогава и си я намесил, за да не стане някаква контузия. И затова не успях в края на първия рунд да направя нещо по-съществено. Ти още вчера каза, че първия рунд имаш намерение да проведеш разузнавателно. Това ли беше причината да бъдеш по-офанзивен във втори рунд, когато успя да пласираш някакъв удар, да го свалиш на земята и да преминеш в фарта? Да, вече знаех силните му страни и прецених, че с атака ще ги нейтрализирам много по-лесно, отколкото да очаквам негова грешка. Така се и получи. Част от игровия ти план ли е, когато си на земята, да предпочиташ да търсиш submission, отколкото да го приключиш с ground and pound? Тъй като ти беше върху гърба му. Да. В този случай по-лесно е да се приключи действително с удари, отколкото с submission, тъй като може да изпуснеш позиция. Но той се беше защитил от двете страни и за мен единствената свободна зона в случая беше тила му, което е забранено да се удря. И можеше да изпусна позицията. И реших, че с submission ще ми е по-лесно, тъй като го не успее едното душение, ще преуспее да премина на друго, там ще съм по-сигурен на земя. От тази гледна точка така го приключих. Ти си част от организацията, едва ли си има възможност да наблюдаваш цялата гала, но все пак някакви впечатления от ивента? За съжаление, гледах само последната среща и съответно и среща на Тони Маркулев, тъй като съм личен треньор. На база на тези срещи не мога да правя преценка, искам да видя видеото на всички срещи, за да мога да знам какво става. Мен, освен срещите като спортно-технически, ме интересува и организацията, къде са грешките, къде са пропуските. Някой му вини предния път, че аз виждам само лошите неща, не забелязвам хубавите. Така че ще говоря с много хора, ще гледам записи и ще видя какво да отстраним. Искам просто следващия път да е на още по-високо ниво и дори да има минимални грешки, дори публиката да не ги забелязва, искам да бъдат отстранени. Мнението ти за мейн ивента, представянето на Росен, на Нобрега? Ами оправда си името мейн ивент. Направиха много здрав матч. Росен няколко пъти беше притиснал Нобрега, можеше да приключи. Съответно, бразилец и той имаше моменти. Това беше едно разменено надмощие. Всички както мислим, че Росен ще победи, изведнъж ще видяхте какво се случи. Какво следва за Туин 7 от тук нататък? Планирате ли следващ ивент? Ако да, кого? Кога? Да, планирали сме го. Имаме опция, план за юни месец, но искам да минат няколко дена, да видим какво се случило, какви са грешките, дали можем да подарим нещо следващия път и тогава ще го обявим. Благодарим ти, всичко добро за напред.